Румен Радев подчерта обаче, че сякаш тази комуникация между партньорите в коалицията или в некоалицията, както е модерно да говорим през последните 9 месеца, сякаш тласка към предсрочни избори и тези сложни взаимоотношения все още са на масата. Конкретни бяха въпросите му. Готови ли са да получат първия мандат или са готови както преди 9 месеца да се завърти рулетката към втория мандат. Но, пак казвам, не стана ясно от първите думи на Мария Габриел дали са готови или не. Подозирам, че това нещо ще бъде оповестено, вероятно, за да се мълчи, ако извода е правим ротация, заедно в компанията на Продължаваме промяната Демократична България. Но ще видим пък след тези разговори, колегите са на място, Добромир Николов е пред президентството, дали Мария Габриел заедно с Деница Сачева, Раяна Зарена и Теменужка Петкова ще направят своите изявления. Спирам до тук, на практика това видяхме и това чухме и започваме сега с анализите и своеобразното хвърляне на боб, както аз обичам да казвам. За съжаление, понякога и политическите наблюдатели, и ние журналистите сме поставени в такава ситуация, когато стъпваме на политическия терен. Ружа Райчева е тук при мен, колега, журналист от OffNews. Здравей, радвам се да те видя. Чакаме към нашата компания да се присъедини и Юрий Велев, който закъснява, но пък разбирам сега, че имаме възможността да го включим от разстояние все пак, заместник главен редактор на 24 часа. Ружа, какво можем да кажем към момента от това, което видяхме? Информацията наистина е оскъдна. Ще се радвам, ако ти имаш пък твоя информация от свои източници за разговорите също да я споделиш. Да, по-скоро това ще кажа, че от това, което видяхме, няма какво изобщо да извадим. Това бяха страшно общи приказки. Очевидно, решението не иска да бъде поделено за пред нас, защото ние медиите много обичаме да сипваме сол, да им разваляме манджата. Те правилно сега най-накрая се опитват да се разберат. Моята вътрешна информация е от вчера, след вторите преговори, и тя е, че се върви към разбиране, само дето и двете формации се дебнат как да си прехвърлят отговорността за изборите, които ни дишат във врата. Най-вероятно няма, хвърлям тоя боб, ето тук, да. Няма да има избори 2-1 с европейските. Почти съм сигурна в това, просто защото не е изгодно, твърде малко време му оставате. Достатъчно сложно им е дори да си изберат европейско семейство. Сега да, България направи очевидния избор, който вече беше ясен, ЕНП. Но дори тези въпроси те имат да дискутират. Тоест да им се струпа на главата и предсрочна кампания, тоест предсрочни парламентарни избори няма да стане. Но тук въпросът е, че за първи път наистина скърцат нещата и то много сериозно и така наречените партньори, които с все по-голяма увереност се мразат, не че се обичаха по някое време, въпреки думите на Делян Певски, започват да трупат в джоба неща, които да извадат като карти, после за предизбирателите. Продължаваме промяната Демократична България. Осезаемо се върнаха към позата си на почтени, започнаха да поставят едни условия, които ние не чувахме през последните 9 месеца. Това, което разбирам, че всъщност основно се е дискутирало на тези преговори сега, тези 2 дни, въобще не са регулаторите, министерските кресла, а е ДПС всъщност и участието на ДПС във властта. Защото ГЕРБ, колкото и да се правят, е очевидно, че това е тяхния постоянен, перманентен тайм партньор, както са ГЕРБ, СДС-ДПС, той Кирил Петков го беше казал това. И Демократична България конкретно са тези, които поставиха своите така любими червени линии с този меморандум, който предложиха. И последва съответната бомбастична реакция на Делян Пеевски, която след това много интересно как затихна, когато беше избран за председател. Тъй, че ще се случи това правителство. То предполагам, че ще бъде много по-партийно от към кадри на ГЕРБ. Дължат им го според джентълменското споразумение, но както разбрахме, това да се твърди един министър на кого е, то не остава валидно. Този министър се оказва и на трети, и на четвърти човек. И въобще оставам с впечатление, че не са им важни и те толкова, колкото са регулаторите. Той Бойко Борисов го каза. Ние сме държава явно на регулаторите. И това е защото битката е ДПС да не вкарва там хора. Или поне по-малко. Това обаче доколко е един непреодолим фактор, защото е важно да разсъждаваме и в тази посока с оглед на сериозният трус, който наблюдавахме. На практика имаше един парламентарен ден, в който нещата тотално се преобърнаха. Да. До степен, до която Певски разказва за мазни кафета, които се пият в неговия скут. Христо Иванов му отговаря за пушостта на езика и че такова нещо няма и са търсили подкрепа за Конституцията. И се стига до конференцията на ДПС, където пък вече Доган казва
стойте, избори ще дестабилизират държавата. Да. Тоест, доколко ключов елемент от политическия пъзел са наистина ДПС и преодолим ли е този елемент, за да върви една такава сглобка, ама без ДПС? Ами за сега не е преодолим заради аритметиката. И Бойко Борисов редовно се заиграва и с другите потенциални мнозинства. Като типичен центрист, той трябва да си държи пъти отворен към всички. И той си прави и задни врати за потенциални други съюзи. Затова редовно го обвиняват в връзки с Възраждане и така нататък. Но това е факт. Дори той си оставил вратичка, ако Тръмп спечели, той да прави тук по-консервативен, а не либерален съюз, какъвто в момента е направил спрямо обстановката. Опитвам се да намеря едни конкретни думи на Христо Иванов, които на мен ми направиха впечатление сега почивните дни. И бяха в посока на това, че те не трябва вече да бягат. Да, трябва да се научим да оставаме. Да, май беше. Да, нещо в този контекст. Ще продължим и по това изявление да анализираме ситуацията, защото пък със сигурност има равносметка, която тези формации, които в по-голямата си част, замислям се, защото в случая говорим за Да, България, но са десни формации. Да. Центристки с такива елементи, затова се стъписвам и аз самата да определям конкретно десни формации, но да, са правили своята равносметка за това дали има риск за тях пък да бъдат изхвърлени от политическата сцена при едни евентуални избори. Но първо да дам думата на Юрий Велев, заместник главен редактор на 24 часа. Юрий, здравей! Съжалявам, че те включваме от разстояние, но разбирам, че трафика в София е доста сериозен и отправяме, разбира се, послание към нашите зрители да излизат по-навреме или да не излизат изобщо и да ни гледат. Кажи ни, какво очакваш ти? Чухме, между другото, Румен Радев, който подчерта, пак повтарям, лошата комуникация, сложните взаимоотношения, опасенията му за това тази сглобка, коалиция, не коалиция, доколко ще бъде стабилна. Конкретен въпрос, зададен към ГЕРБ СДС, готови ли сте да получите първия мандат? И там, където трябваше да получим този отговор и на практика Мария Габриел да информира президента за тези разговори и преговори, камерите бяха помолени колегите да напуснат и разговорите продължават при закрити врата. Каква е твоята прогноза? Значи, положението съвсем не е просто от моя гледна точка. Тези преговори също не са никак прости и лесни. Аз не знам дали ще успеят да ги финализират в рамките на... Значи, в сряда трябва да се даде мандата, една седмица след това трябва да се върне реализиран или нереализиран. Разбира се, след това процедурата открива възможности и за още взаимодействие. Защо казвам, че не е проста? А първия проблем трябва да се договорят или поне да се договори механизма за разпределение на 110, мисля, че бяха поста, а част от които се гласуват и приемат членовете с мнозинство от 2/3. Тук дори не броим министрите. От гледна точка на министрите, ако си представим, че сме бъдещия министър-председател, този министър-председател ще трябва да управлява държава в най-сложната геополитическа обстановка от десетилетия насам. И той логично, разбира се, няма да иска да в екипа си да има хора, на които не може да се довери. Това е разбираемо. Но дори това не е най-сложният проблем. Според мен е най-сложният проблем е, че ние това, което виждаме, са някакви два графика. Единият график, който върви пред очите, не е графика на преговори, видими, невидими, по който върви в момента днес процедурата. Втория график обаче, който е според мен е по-важният и за който не чуваме нищо, това е графика на хората. Ние имаме доста ясна представа какво съдържа този график. Имаше едно проучване на Европейския съвет за външна политика, където хората определят кризите, които ще определят бъдещето. И това са кризи, свързани с войната, свързани с цените, свързани с бежанците, свързани с страховете от нова пандемия и така нататък. За този график боя се, че нищо не чуваме в момента, а ние трябва да имаме правителство, което да има ясна програма за справяне точно с този график на хората. Юрий, преди да върна думите тук и топката на Руж, моля те, само ми кажи, понеже в 24 часа вчера прочетох информацията, позовавате се на ваши източници за това, че резултат от преговорите има. Един вид, те са финализирани.
Резултат има, но той не е оповестен. Имаш ли ти вътрешна информация през твои източници, разбира се, в каква посока се върви или все още не смееш ти да казваш нищо на база на това, че преговорите, ако ще се водят без присъствието на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, който знаем всички, ни изненадва в последния момент с някакво друго решение? Да, струва ми се, че още доста рано да се каже каквото и да е. Информацията се променя буквално не за часове, но да кажем за дни. Така че ако днеска кажем всичко е окей, утре може да е точно обратното. Даже не утре, според мен, още след час, но това е в рамките на шегата, разбира се, да. Така че не бих избързвал с такива прогнози и сценарии. Добре. Ружа, допълни, ако искаш нещо да добавиш по глобалната тема и да влезем там, докъдето спряхме с теб за равносметката на Демократична България, на Продължаваме промяната за евентуални избори в контекста на това, което се чу на Националния съвет на Да, България от Христо Иванов за това, че трябва да се научат да остават. Да. Факт е, че наистина сегашното време не е изгодно да управляваш. Наистина. Даже и аз дочух такова нещо, че е трудно да се намерят хора, които да искат да запълнат тези регулатори. Защото са наясно, че фокуса ще е върху тях. Ох, това е малко като разговора ми преди минути с Нели Куцкова, която каза същото, го сподели за ВСС, вече прокурорски и съдийски съвети. Ами така е, да. Защото наистина общественото очакване е за страшно чисти, почтени, професионални хора, необвързани партийно. И защото едни така отгоре ангели да дойдат, няма да се случи обаче. Това ще, нали, ние с Десислава Танасова попълнихме Конституционния съд. Да, нека не забравяме този факт. Но ако трябва да се върнем към ППДБ и тяхната ситуация, тя наистина е много особена. Според мен те ще останат заедно и няма да се разделят. Това ми го каза евродепутата Радан Кънев, като му правих едно интервю преди две седмици. Той каза, не че е сигурно, но че това е най-добрият път. Просто защото те иначе ще се декласират в Б група. И това е факт. И това, което Христо Иванов е имал предвид, не знам дали визира точно това. По-скоро става въпрос за да оставаме тук в България. Христо Иванов... Аз така го разбрах, да. Да, по-скоро в контекста на един предсрочен вод и едно управление, в което те са обвинявани, че партньори са им ДПС по разни теми. Да, даже не мисля, че дори му беше и толкова политическо посланието, впрочем. Той в тази реч каза много важни неща, които медиите пропуснаха. Той каза, на българската граница трябва да сме готови да стоят момче и момиче под знаме. Да се милитаризираме. Той го каза, това и никой не му обърна внимание. Това е огромна новина. Като заглавие беше изкарано, ако регулаторите не ги попълним, ако не станат реформите, ще има избори. Ама това всички го знаем. Но това за момичето и момчето под знамето, ами аз не го мислех така. Другото е, нали, сега, освен Макрон, вчера или онзи ден външният министър на Полша каза, ами да, ние може би трябва да пратим войски в НАТО. Аз не казвам, че ще влизаме в война, не искам тук да плаша зрителите. Тук става въпрос по-скоро за промяна на призмата на мислене на днешния свят, защото до сега беше, ние сме в мир. Ами наистина един пергел около България, 1000 така, километра диапазон от нас, има 4 войни. Никакъв мир. Ние трябва да бъдем готови, не да бъдем във война, но че сме във враждебен свят. И че всичко може да ескалира бързо. И затова се случват такива невероятни съюзи от хора, които досега се арестуваха, плюеха и изричаха непростими реплики по своя адрес. Аз помня как няколко парламента подред, аз това си казах, как ще продължи този диалог? Ами той много лесно продължи заради външния натиск, който е огромен. И той не е толкова посолството казва, вие се разберете, а света го изисква. Просто защото има решения да се взимат. Но факт е, че теми липсват сякаш. Те изхабиха темите на пръв поглед. Нали, те са половинчато започнати тези съдебни реформи. Беше грешка проба, но наистина тревожните теми не се засягат. Мигрантите, например. Сега то, вярно, че е експлозивна тема и ще доведе до вероятно плюс към възраждане. И политическо яхване, и да. Да, защото те ще кажат, затваряйте границите и така нататък. И на самия протест сутринта слушах, Виктор Николаев зададе конкретен въпрос, всъщност, на какво е направо впечатление от хората, които са видени на този протест, вчера, че имало и политици. Но влизаме в конкретна тема, която да, не е тема в момента, ще обсъждаме по-късно в предаването. Но да, такива теми
са много сладка дъвка за някои политически формации. Сега специално на фона на тези европейски избори може да се види на Възраждане някакъв подем. Те сега според мен има шанса да направят нещо, защото в последните месеци върват доста усилено надолу заради тези вътрешни удари, които си самонанасят. Тъй, че сега е ключовото им време да се активизират. Само дет не го виждам много това активизиране. Виждам по-скоро някакво преориентиране на тези техни избиратели и те се чудат. Нали, не казвам всички. Възраждане си остава и е сериозен фактор. Но подема, който беше, който изглеждаше доста устремен и сякаш щеше да надхвърли тавана на Волен Сидеров, не се случи. И сега е много важно за тях тези европейски избори, дали евроскептиците ще излязат, дали ще се мобилизират или евроатлантическата коалиция ще мобилизира своите хора. Сега е важно гласовете. Впрочем, Европейския парламент много усилено агитира младите хора и са им много важни тези избори и има притеснение в Брюксел и в Страсбург има. Благодаря ти много за този разговор. Финални думи от теб, Юрий. На финала сме на разговора, наистина последно изречение. Огромен проблем е, че в този покер на преговорите партиите, вместо да обясняват на феновете си, че в крайна сметка трябва стабилност, трябва предвидимост и трябва някаква форма на коалиция, те ги насъскват. А виждаме това в определени случаи, като футболни агитки, което прави някакси нещата вече много по-трудни за договаряне. Това виждам като проблем. Благодаря ти много още веднъж, че макар и възпрепятстван заради трафика в София, успя да се включиш от разстояние. Така че ще те очакваме следващия път в студиото. Ружа, благодаря на теб от сърце също, че беше тук и стартирахме анализите на политическата обстановка и динамиката в тези събития, които отразяваме от тази сутрин в ефира на Твоя ден. Ружа Райчева и Юрий Велев, гости на Твоя ден. Реклама, уважаеми зрители, сега и новините. След това се връщаме обратно. Пак казвам, следим наживо в ефира на Твоя ден и на Нова Нюс консултациите днес. 9:30 стартираха ГЕРБ СДС, 11:30 очаква Продължаваме промяната Демократична България в 14 часа. Отново в ефира на Нова Нюс ще проследим и консултациите, разговорите между президента и Движението за права и свободи. Утре тези разговори продължават и с останалите формации от Народното събрание, именно Възраждане, БСП и Има такъв народ. Останете с нас!